И я чакам до 6 часа. И здравейте хора, днес ще снимаме... Здравейте ягодки! Днес ще снимаме в Лидъл на Асансьор. Така, това е приземния етаж. Тук има паркинг. Ето това е паркинга навън. Чакай. Това е паркинга. Ето това е магазина нагоре. Аз ще ви го покажа. Той е огромен. А сега ще се качим и на Асансьор. Наклона е марката, ето. Отвори се. До 3000 кг ще издържи. Ето го. Така, има и сензори. Това тук е магазина. Ето един бърз поглед. И да не изпуснем асансьора. Ето, спрете си го на пауза, че ще изпусна асансьора. Така. Ето тук пише всичко. Спирайте си го на пауза. Защото няма време. Копчета, това е за аларма, това е за затваряне на врата, за отваряне. В етаж приземен е тоя и етаж първи, на който ще идем ние сега пак. Това е огледало тук, здравейте. Тук няма камери, само осветлението. Вижте каква мизерия. Сега отиваме пак на там, нали... Нещо друго има ли да ви показвам? Ето тук между това е вентилация се води. Ето това се води вентилация на асансьора. Дръжки има и от тая, от тая страна. Това тук е за спиране на асансьора. И ето тук е да си сложиш карта. И той ще ти го сканира. Ние ще скачим нагоре. То ти сканирва картата и нали нещо прави. Не знам какво прави. Не мога да ви обясня. И ми за това да е видеото. Да, това вече ви го показах. Ето я вратата. Тук се говори май. Добре. Това тук е са пожарогасители. Да. Какво? Кога, ако дихме при оня некролога? Ама какво стана? Е, за главата да е търгови чести. Ти снимаш клип, чай, да са да не слушаш. Да, да. Лидъл. Ето това е вратата на Лидъл входа. Ето това е външния паркинг. Не се вижда много добре. Това е един огромен блок. Ще ни стисна вратата. Това е ескалатора. Ето и той е наклонен. Тук е пак почти същото пише. Спирайте се го на пауза. Това са лампички. А това са четки на ескалатора. Отгоре е то гадния охрана. То охрана е много гаден. Сигурно ще ми се скара, че снимам. Хора, за малко ще мълча, за да не сване, че снимам. Ето го знака на Лидъл и Валерите. Спирам да говоря. Ох, добре, че се занимава сега с някой друг бързо да се качвам обратно. А това е стоп. И да. Стоп за ескалатора. Да го спреш и такова, че той ескалатор е надолу. А долу ще има знак, че той ескалатор не е за нагоре. А това са така хубавите прозорци на Лидъл.
Това са инструкции е там. За... Между другото, ако не разбрахте, ще има трета COVID вълна. Реклама. Да, трета COVID вълна започва от понеделник. Хора, рождения ми ден е на 28 август. Моля ви се, ако наистина така ме обичате, ще ме зарадвате просто с един абонат и палец нагоре. И може, ако искате да ми пишете честит рожден ден, хили, хепи бърдей туйо, нещо такова. Но просто, моля ви, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала Ягодки, защото все пак имам рожден ден. А това ще е много добър подарък от вас за мен. Напълно безплатно е. А, чакайте. Ето това е шахтата тук. Е, там е гадния охрана. Е, там. Дъното на коридора. Сега наново се качваме. Натискаме да се затворят вратите. И мисля това да беше видеото от мен. Чао. И моля ви, палец нагоре и абонат. Чао.